Има думи, които звучат сякаш са от Бога, но миришат на нечий мръсен портфейл. Много отдавна Исус Христос предупреди всички ни, че ще има хора, които отиват в ада, точно заради лъжливи пророци, на които са повярвали. I'll give you a little piece of news that I felt in my soul yesterday. Someone will come up for a cure for that coronavirus. Guaranteed. Relax. It'll probably kill about 5,000 people. That's what I felt from the Lord. When it hits 5,000, it'll change, it'll shift. There'll be a breakthrough after that. В това видео ще ти покажа 5 ясни стъпки, по които можеш да тестваш и да провериш дали някой пророк, проповедник или служител, включително мен самия, дали сме от Господа или не. Повечето хора никога не са се замисляли или не са чували за този тип критерии, но ако останеш до края, ти вече няма да си един от тях. Ще разберем кои са най-честите техники за манипулация. I am boldly asking you without apology. Some of you have a stash. What is a stash? Something you've been squirreling away. Maybe you need to get it out of the bank. You know, but I want to say, everybody gives something. I mean, even if you have a pocket full of change, you know, that's okay. But I want to say to you, you got to move heaven. Give and it shall be given unto you. И каква е разликата между пророци и лъжепророци? Всичко това, за да може ти никога да не паднеш в капана. Да започваме. Какъв всъщност е целият проблем, за който ще говорим днес? Проблемът, приятели, не е просто, че някой говори някъде си там разни глупости. Есенцията на проблемът е, че в днешно време живеем в един информационен потоп, който е срещнат от другата страна с духовен глад. В днешно време хората са силно гладни за свръхестественото и за това да имат досег до Бога. Търсят директен отговор или разни нови открития, които да заобиколят така вече известната стара Библия. Този глад създава идеалната почва за супермаркетите на духовни сензации. I'm telling you, she said, the Lord spoke to her audibly and said, tell Benny, I'm going to appear physically on the platform in his meetings. Lord, do it in Phoenix, Arizona, in the name of Jesus. Лъжепророкът от друга страна е точно този дилър или продавач на надежда и на ефтини чудеса. Той разбира се, че не предлага или не продава нищо свързано с Христос, а по-скоро по-добра версия на себе си. Нещо, което ще постигнеш кога? Разбира се, когато слушаш него, защото той има специални слова от Бога, които видиш ли, аджба, никой друг няма освен него. В същността си съвременният лъжепророк не е просто някой, който говори грешни неща и прави неточности в прогнозите си за бъдещето. Това е човек, който узурпира върховният авторитет на писанията. Той често пъти казва, имам дума, която е много по-специална, много по-актуална, нещо много по-силно, отколкото това, което вече имаме в страниците на Словото. Разбира се, че това е директна атака срещу цялата концепция, че писанието е суверен авторитет и е самодостатъчно, завършено и че Бог вече е говорил в съвършенство чрез своя син Исус Христос. Апостол Петър в своето послание, 2 Петрово 2 глава, ни предупреждава, че лъжепророци е имало и ще има. Проблемът, който обаче срещаме в нашето съвремие за лъжепророците в 21 век е, че много често те имат маркетингов екип, лъскава сцена, прекрасни костюми, които да придават чувство за авторитет и власт и са изключително добри в тази виртуална манипулация на емоциите на човек чрез прекрасни сцени, хваление и всичко останало, особено чрез използването на разни библейски термини, които хората, които не четат Словото, трудно могат да ги разпознаят. Като фалш. Съвременният лъжепророк не отрича Христос директно. Той го препакетира и го опакова по нов начин, като някакъв дресиран дух, който служи на нашите нарцистични, финансови и всякакви други нужди. Съответно и на последователите на въпросния пророк. Крайният резултат какъв е от всичко това? Разрушителни ереси, които водят до алчност в човека и очернят пътя за спасението, който имаме в Христос. Голяма част от съвременните пророци е възможно дори да не го правят съзнателно. И въпреки това стават инструмент на нечестивия за замърсяване на църквата на Христос, която е призвана към абсолютна чистота. Точно това е причината аз и ти да трябва сами да следим и да бъдем бдителни, както ни се казва толкова много пъти в Словото. В Евангелията имаме над 20 отделни пасажа, в които Исус Христос говори за опасностите от лъжеучителите и от лъжепророците. В писанията, които срещаме на част от 12-те апостоли на Христос, 34 пъти се говори за тази тема. Апостол Павел от друга страна говори за тази тема над 40 отделни пъти. А в Откровение на Йоан, тази книга, която би трябвало да ни показва как изглежда бъдещето, 20 отделни случая се говори за
лъжи пророци, за лъжи учители, за опасността от тях. Това са общо между 80 и 100 отделни пъти, в които Новия Завет ни предупреждава: внимавай, внимавай, внимавай заради опасността от лъжеучители и лъжепророци. Особено ако някой от вас си задава въпроса: ма правилно ли е да го правим това поименно? Може ли да изобличаваме публично някой, който не е читав? 18 отделни случая срещаме в Новия Завет да се говори за лъжепророци и лъжеучители поименно. Стола ми се развали. Лъжепророците са автор ми. Една от причините, поради които пророчествата са толкова опасно място, е, че те са територия, която трудно може да се провери и да се изследва, особено за неукия, който не намира проблем в тях. Преди да говорим за фалшификатите, много си струва да говорим за оригинала. Защото ако ти не си виждал никога оригинална маратонка Nike и да ти дам байк от битака, ще се струва окей. За да разпознаеш фалшивата банкнота, трябва да знаеш първо истинската как изглежда. Така че какво ни учи Библията? Истинският, неподправен и непогрешим източник. Какво ни учи относно пророчествата и пророческите дарби? Пророчеството в най-чистия си смисъл, когато говорим за пророчества, говорим за слово от Бога. Гръцката дума, която стои в основата на пророчествата, буквално може да се каже като боговдъхновено или Божие дихание. Става дума за пророчествата. Божиите пророци в Стария Завет са били нещо подобно на мегафон. Те са усилвали това, което Бог говори към народа си. Съответно, пророчеството преди всичко останало е било средство. И това е важно да го запомним. Средство за разкриване на Божия характер, на Божията воля и на Божия план за спасението на всички хора, основно и централно в образа на Исус Христос. Да, в Стария Завет се пророкува за Исус Христос много. И другото важно нещо е, че пророческите дарби като цяло не са били предназначени или предвидени предимно за предсказания на бъдещето, въпреки че това е немалка част от тях. Целта на пророческите дарби и в Стария Завет, и в Новия Завет е за да се дават наставления на хората, които искат да следват Бога, и укор на тия, които му се противят. Съответно, пророческите дарби не са просто да предсказваш бъдещето какво ще се случи. Това е на практика много рядко срещана част. Поради простата причина, че рядко пъти се нуждае човек от предупреждение от Бога за бъдещето. Не казвам, че не се случва. Просто е рядко. По-често човек има нужда да чуе думи на насърчение или думи на изобличение или наставление по кой път да тръгне. Ето какво казва Словото. Чета ви от 1 Коринтияни 14:3. А който пророкува, той говори на човеци за, обърнете внимание, назидание, за увещание и за утеха. Тоест, забележете, че това е дарба, която е насочена към църквата. За нейното изграждане, за насърчаването на хората и за утешаването на тия, които имат нужда от утеха от духа. В светлината обаче на това, което вече е разкрито в Словото, което ме навежда на едно от най-важните правила. Никога нито едно пророческо слово, без изключение, не може да се противопоставя и да противоречи на това, което е написано в Библията. Ако това се случи, дори и малко, всички трябва да бъдем много внимателни, защото ми мирише на лъжепророци. А следващото, много важно нещо и много критично, че пророчествата трябва да бъдат тествани, изпитвани, осъждани и преценени от хората. В 1 Коринтияни 14 глава 29 стих се казва: от пророците нека да говорят само 2 или 3, а другите да преценяват, на други места се казва да осъждат или да разсъждават. Под осъждение не е да го заклеймиш като грешно, а да прецениш дали е богоугодно или не. На първо място това се случва като то бъде сравнено с новозаветните библейски текстове. Едно пророчество никога не може да бъде над Библията. Пророчествата са човешко предаване на потенциално боговдъхновени слова и затова трябва да бъде тествано от това, което е вечното непроменимо Божие Слово първо. Другото важно нещо е, че всеки един, който е употребяван да бъде инструмент за пророчество към хората, го прави това винаги от позиция на ред и себевладение и себеконтрол. В 14 глава на Коринтияни се казва, в 32 стих, 1 Коринтияни: и духовете на пророците се покоряват на пророците, защото Бог не е Бог на безредие, а на мир. В интернет може да се нагледате на какви ли не изцепки за хора, които вършат всякакви, чудя се каква дума да използвам, тъпотии. Okay. That's the cutting of the covenant. And then I would do the same. Jesus said, take this cup. This is my blood of the new covenant.
И после ги наричат, о, това води ме духа. Много хубаво, че те води духа, но духа, когато води нещо, то първо, че носи слава на Бога, второ, че всеки човек би трябвало да може да владее себе си. Практики като хвърляне, гърчене, неконтролируем смях. Ha. Said that Joe Biden is president. Yeah. И липсата на каквото и да е възпитание, дори бих казал, това не е плод на Святия Дух. Плод е на човешка измишльотина или дори бих казал, понякога имаме и примес на демонично. Who do you think you are today? This covenant of God. The blood of this covenant, glory to God. Glory. This car. Oh. Absolutely stunning. Just delicious. It's so. Yeah. The pure, spotless blood of God. And Hesed was performed for me. Say what? Нека да ви питам нещо свързано с едни доста големи личности в Божието Слово, със сигурност доста по-големи от мен и теб. Какво е общото между Моисей, между Исаия, между Еремия, между Йоан Кръстител? Техните пророчества винаги са сочили към Спасителя, което трябва да ни помогне да разберем и да запомним, че истинският дух на пророчеството винаги ни насочва към Христос. То е свидетелство за Исус. Буквално имаме стих за това в Откровение 19 глава 10, защото свидетелството за Исус е духът на пророчеството. Тоест, нито едно пророчество, никога, когато е дадено от Бога, няма да бъде фокусирано върху вашите пари, колко ще дадете. Няма да е фокусирано върху вашето здраве, кога ще оздравеете. Няма да бъде фокусирано върху вашия статус, вашия успех. И ако не ви води към по-дълбоко взаимоотношение с Бога, към покаяние, към по-голямо поклонение, към по-силно упование и по-голямо посвещаване към Бога в завършеността на Христовото дело, то, скъпи приятели, за огромно съжаление, това пророчество не носи Божия дух. Истинското пророчество, което е от Бога, дори когато е дарба за назидание за днес, то е като ехото на Библията. Това възвеличава Христос като единствения посланик, единственият източник на добро, единствената ни надежда и единственият отговор. Това смирява човека и въздига Бога, а не обратното. И цялото това нещо за лъжепророчествата е толкова тъжна тема, поради простата причина, че пророчествата от Господа са уникален дар. Ние имаме различни духовни дарби, за които Словото ни говори. Някои хора Господ ги е призвал да бъдат учители или благовестители. Но това, което апостол Павел ни казва, че от всички видове духовни дарби, които идват от Святия Дух, нещо, което може да намерите в 1 Коринтияни 12 до 14 глава. Там се говори за различните служения и за дарбите на човек и така нататък. Апостол Павел ни казва, следния стих в 14 глава, първи стих: устремете се към любовта, но копнейте за духовните дарби, а особено за дарбата да пророкувате. В 5 стих казва: желал бих всички вие да говорите езици, а още повече да пророкувате. По-голям е този, който пророкува, отколкото онзи, който говори езици, освен ако тълкува, за да се изгражда църквата. Тоест Павел силно приоритизира и показва, че пророческата дарба за църквата е най-ценна, много по-ценна от всички останали, защото ни показва Божието водителство и глас и ни изгражда. И въпреки това, в Първо Солунци апостол Петър ни казва в 5 глава 20 и 21 стих: пророчества не презирайте, всичко обаче изпитвайте и дръжте доброто. Тоест пророчествата са голям дар, но поради това, че има лъжи пророчества, ние трябва да ги изпитваме, за да видим дали са от Господа. Нека да видим относно същността и произхода още от самото начало на Библията на лъжи пророците. Още в Стария Завет Бог установява много ясен критерий за разпознаване на един истински пророк. И той е следния. Ако думата на пророка не се сбъдне, той не е от Бога. Вау! Критерия е доста висок, не мислите ли? Ето ви във Второзаконие 18 глава, 20 до 22 стих. Но пророк, който дръзне да говори от мое име... Да, на телефона. Трябва да се чете Библията. Да, трябва, разбира се. Да, много хубави работи казвате. Бог да ви благослови. Дай Боже, благодаря ви. Благодаря ви, Господ, с вас. Всичко добро. Няма проблем, благодаря, че се обадихте. Но пророк, който дръзне да говори от мое име дума, която аз не съм му заповядал да говори, или който говори от името на други богове, такъв пророк да умре.
Сега, очевидно не казвам, че това важи за нашето съвремие, радвам се за което, но ви показвам сериозността, с която Господ се е държал и се е отнасял към лъжливите пророци. Дори ако пророчеството се сбъдне, но призовава към поклонение на други богове, пак може да се третира и да се счита то за лъжливо. Колко пророци има в днешно време, които ни насочват към Мамона, например? В Матей 7 глава 15 стих се чете следното нещо. Пазете се от лъживи пророци, които идват при вас с овчи дрехи, а отвътре са вълци грабители. Във 2 Коринтияни 11 глава 13 и 14 стих пък четем. Защото такива човеци са лъже-апостоли, измамни работници, които се преобразяват на Христови апостоли. И нищо чудно, защото сам Сатана се преобразява за светъл ангел. Което означава, че винаги лъжливите пророци в църквата са трудни за разпознаване поради това, че дават външен вид, като че са Божии пророци. Те може да говорят прекрасно, уверено, дързостно, да цитират много стихове от Библията и въпреки това, ако Библията не стои като авторитет и ако има разминаване с това, което Христос е учил и е говорил дори в дребните неща, както по-рано казах, смърди ми на лъжепророци. Не е хубаво. Така че ето ви критерии, за което по-рано казах за това как вие може да разпознавате лъжепророк ли е даден индивид или не. 3 непоклатими критерия за разпознаване на лъжепророк. Так. 3 непоклатими критерия за разпознаване на лъжепророк. Скъпи приятели, Библията е изумително милостива. Бог не ни дава просто някакви повърхностни отговори, а едни конкретни инструменти за това как да се предпазим от имитатори. И е хубаво да имаме трезвеност и разсъдливост. Така че ето ви критерий номер 1. Тестът за точност. Това малко по-рано го зачувърках. Точността на Евангелието и точността на писанията, точността на разпознаването на Библията. Имаме ли изкривяване на каквото и да е? Стандартът е 100% точност. 100% точност. В Стария Завет няма пророка да е бил 95% прав. Ако има грешка, не е от Бога, дава се на смърт. Нямало е, сигурно го е чул Бог грешно. То това, което той рече е метафорично казано. Случва се всички да грешим. Не. Стандартът и критерия е изключително важен. Всеки, който твърди, че някой си пред Бога и че Господ го употребява директно за да дава слово, трябва да бъде толкова насериозно захванал се с истината и толкова да бъде стриктен към това, което говори, да бъде проверено, че да не поставя спасението на никого под риск и не трябва да бъде за съблазън. Днес нямаме смъртно наказание, за щастие, но Бог остава съвършен и неговото слово е съвършено. Лъжепророкът, освен че греши в своите прогнози, често пъти оправдава всичките тия провалени пророчества с едни човешки увъртания. Затова внимавайте и следете детайла. Внимавайте за пророци, които говорят общи приказки или пък някакви неизмерими неща, които не могат да се проверят. Например, идва голямо съживление. Божието слово е конкретно. То идва точно. Идва в десятката, в перфектният момент. Това не са някакви общи фрази. Господ ми говори свише да кажи на народа ми, аз съм Бог, който е добър. Бог, който е още жив. Аз мога да си започна втори канал само за пророчества, ако желаете. Във 2 Петрово 2.3 се казва: от лакомия ще ви използват с лъжливи думи, но тяхната присъда отдавна не закъснява и тяхното погубване не спи. Често пъти има и разделения около тях. В Юда 1.19 се казва: тия са, които правят разцепления, плътски, които нямат духа. Така че първото нещо, което казахме, е тестът за точност. Точност от конкретика. Имаме нужда от нещо, което да може да се провери и да се види, за да се прославя Бога, което ме навежда на другото, за което споменахме, тестът на доктрината. 1 Йоан 4, 1.3 се казва: възлюбени, не вярвайте на всеки дух, но изпитвайте духовете дали са от Бога, защото много лъжепророци са излезли по света. Всеки дух, който изповядва, че Исус Христос дойде в плът, е от Бога, а всеки дух, който не изповядва Исус Христос, не е от Бога. Дори чудесата сами по себе си не са достатъчни, както във Второзаконие 13 глава четем. Ако се въздигне пророк или съновидец и ти даде знамение или чудо, и знамението или чудото се сбъдне, за което ви е говорил, като казва: да идем след други богове, да не слушаш думите на оня пророк, защото Господ вашия Бог ви изпитва
за да узнае дали обичате Господа вашия Бог от цялото си сърце и от цялата си душа. В днешно време фалшивите богове не са както едно време са били, отивай да служиш на Ра. Сега те са много по-скрити. Бог става всичко, което заменя първото място в твоя живот, което до сега е било на Христос, и сега имаш друго. Пари, слава, твоят личен успех, комфортът и удобството ти. Това са съвременните богове и господари. Едно само по себе си сбъдното пророчество или някакво чудо не легитимира пророка и неговата отдаденост на Бога. Защото ако той тегли и издърпва това, което е чистото Евангелие, където се покланяш на Исус Христос с всичко, което си имаш, дори да трябва да ти струва всичко, което имаш, ако въпросният пророк в кавички вади човек и го отдалечава от това Евангелие, лъжепророк е. В други случаи пък дори пророка да не отделя, ако добавя на това други неща, пак е лъжепророчество. Ако добавят нови открития към това спасение, което вече е завършено веднъж завинаги на кръста. Ако се премества фокуса също така от това, което в Библията ни казва фокусирай се там, пак мирише на лъжчо. Всичко, което ни е разсеява от изкупителната смърт на Христос, от възкресението му и ни насочва към земно богатство или към личното величие, не е от Бога. Третият критерий, много важен. Това е тестът за плод и морал. Този критерий разглежда самият живот на конкретния пророк. Неговата етика, последиците от неговото учение, неговия характер, неговата същност. В 7 глава на Матей, в 15 до 20 стих, Христос ни дава някои заръки. Пазете се от лъжепророците, които идват при вас с овча кожа, отвътре са грабители и вълци. Това по-рано го казахме. По плодовете им ще ги познаете. Всяко добро дърво дава добри плодове, а лошото дърво дава лоши плодове. И така по плодовете им ще ги познаете. Искате ли да ви дам едно откровение свише? Много е дълбоко. Никога не сте се замислили за него. Ако аз посея едно ябълково дърво днес и го полея, утре ако се върна, ще има ли плод? Добре, ако се върна след 1 месец, плод ще има ли? 1 година? Това, което тази дълбока Христова метафора всъщност ни показва, е, че плодовете не идват за 2 дни. Едно нещо може да изглежда сякаш плода му е добър. Дайте му време. Времето е страхотен показател за това нещо от Бога ли е или не. Дори самите фарисеи разбираха този принцип. Така че плодовете се виждат като резултат, който се случва естествено след наличието на достатъчно време. Това някой да е казал нещо и да сте се почувствали добре и да сте се надъхали да четете Библия утре повече, не е плод. Плодът трябва да озрее, за да може да се види добър ли е на вкус или е гнил. И много често това се разбира, когато плода се нареже, смачка, направи на сок или изяде, което означава, че трудните времена, които ни правят на сок, мачкат и разкъсват, много често са най-добрият показател за това сладки ли сме или сме гнили. Наскоро ми се случи да взема една хубава мандарина, прекрасно отвън, отварям я отвътре, тя гнила, направо се едно газирана вода излезе. Така че трябва да се види отвътре. Не говоря колко активни са в служение. Говоря за това дали плода е любов, себеотрицателна любов, радост, мир, дълго търпение, дали е милосърдие и благост, дали е кротост, смирение, вярност и себеконтрол и себеобуздание и убиване на надигащата се плът. Или пък имаме алчност, скрита завист, гордост, желание за власт и контрол, разделение от вътрешно ниво и упадък на морала. Арогантността много често е съпровождаща въпросните лъжепророци. Истинският служител на Господа е смирен и е покорен. Божието смирение не означава някой да си е забил главата долу и да го е срам да погледне нагоре. Смирението означава, когато Бог те предизвика да вършиш нещо, което обаче може да не ти доведе най-прекрасните дивиденти. Може някой да те оплюе, може някой да спре да общува с тебе. Смирението е покорство. Смирението е търсене на Божията воля. Смирението е да си готов да оставиш това, което на теб ти е кеф, за да вършиш това, което на Бог му е кеф. Лъжепророкът е надменен, дори да говори много смирено и да използва християнски фрази. Той отхвърля всяка една критика и изисква нищо друго, освен сляпо подчинение от своите поданици миньони, като Гру. Което ме навежда и на последният сегмент от всичко това, което днес размишляваме. Какво да правиш ти? Ами, приятели, ние видяхме как изглежда оригинала на пророчеството, как ни води към Христос, как назидава църквата и как ни пази и ни измъква от греховната ни същност. Видяхме и какви тестове да правим за лъжепророците и как може да разпознаем дали дадена църква и човек се клони към тях. Говорихме за точност, за вярна доктрина и за плод. Въпросът е какво да правиш ти сега с цялата тая информация, която съм ви дал. Въпросът е сравнително простичък
кратичък, но от по-сложната част ще се изисква дисциплина и смелост. Ето твоите 3 практични стъпки. Номер 1. Укрепи се. Укрепи първата фронтовата линия за защита. Казано по друг начин, върни се към Словото. Лъжепророкът процъфтява като мухъл на влага по същият начин, където има духовна библейска доктринална неграмотност. Хората не могат да различат фалшификата от оригинала и често пъти това, което звучи добро и звучи библейски, се купува. В 2 Тимотей 3 глава 16 и 17 един супер готин стих се казва: цялото писание е боговдъхновено и полезно за поука, изобличение, за поправление, за наставление в правдата. Защо? За да бъде Божия човек усъвършенстван, съвършено приготвен за всякакво добро дело. Затова на практика направи Библията свое ежедневно действие. Авторитет, който е личен, върховен и се срещаш с него всеки ден, не веднъж на седмицата. Не търсете непременно някакво ново откровение и нова дума от някой си човек. Може да си го търсите директно в Библията. Някои от най-дълбоките и съкровени откровения, които Господ ми е давал лично, не са идвали толкова от някой друг, който ми ги е казал, колкото от Словото, което съм чел лично, когато съм посветил време с Господа. Давам ви страхотен лайфхак. В Йоан 1.1 четем, че в началото бе Словото и Словото бе у Бога и Словото бе Бог, което означава, че всеки ден, в който ти имаш среща и отваряш своето Слово, отваряш своята Библия и четеш, това е като да имаш лична среща с Господ Христос, защото Словото бе Бог и е Бог. Библиите, които имаме, са най-близкото въплъщение физическо на Христос, заедно разбира се с неговите последователи, които го отразяваме. Затова е по-мъдро, вместо да търсим в някой си индивид някаква нова дума свише, търсете във вечната Божия дума. Прочитането веднъж нищо не е. Толкова дълбочина и толкова откровение има за всеки един етап и за всяка една битка, за всеки един ден. Следващия път, просто в който си отворите Библията, потърсете и помолете Господ. Кажете му: Боже, моля се днес да ми дадеш откровение. Не е мъдро да прескачаме Матей, за да отидем при Майкъл, Мишо или Марийка. Цялата мъдрост, от която се нуждаем за живот на благочестие, е там, в Словото на Господа, което вече е дадено. Второ важно нещо, което да правим всички ние. Изпитвай всичко. Изпитвай това видео. Провери стиховете, които съм ти цитирал. Възможно ли е да съм някой шарлатанин, който печели бясно много пари от YouTube и хич не му пречи да го нареждат хора, защото той тайно си кара Ферарито някъде в Майами. Изпитай го, бе. Изпитай ме. Всичко, което говорим днес, угодно ли е на Господа? Това, което пасторът ти говори, вярно ли е и изрядно ли е богословски? Бог не ни е дал да бъдем наивни. И цялата тая идея за аз го вярвам, защото ми го каза някой, това е абсурдна. И буквално е това, което се нарича сляпа вяра. За сметка на това, вярата, която е дълбока, е тази, която стъпва върху доказателства. Тоест тя стъпва върху логично взето съждение за това дали нещото, за което ние трябва да повярваме, има основа или не. Бог ни е дал дух на разсъдливост и на разум. И след това заповядал ни го е да го използваме, не ни го е препоръчал. В 1 Солунци 5 се казва: всичко изпитвайте, дръжте доброто, въздържайте се от всякакво зло. 1 Йоан 4.1 се казва: изпитвайте духовете дали са от Бога. Така че моля те, никога не си позволявай да приемеш сляпо някаква конкретна дума, без да си минал през тези критерии, за които по-рано споменахме. Точност, доктрина и плод на човека, на служението, на учението. Ако нещо противоречи на характера на Христос и на учението, което е на писанието, отхвърляй го бързо и смело, дори ако е казано с много плам, страст и емоция. Последен съвет. Какво да правим ние? Номер 3. Следвай пътя на смирението. Фокусирай се върху покаянието. Това е най-важното послание на цялата Библия. Че ние бяхме грешни и че имаме нужда от Спасител и че този Спасител е Христос и че трябва да се покаем, за да имаме възстановено взаимоотношение с Бога. А не, че Бог няма какво да прави, затова ще ни прави много успешни. Глупости! Лъжепророците примамват точно хората, в които работят тези страстни купнежи за слава, за богатство и за лесен и удобен живот. Не казвам, че пътя на християнина непременно трябва да е ужас. Напротив, много ми е добре на мен. Но пък човек трябва да е готов, че ще понася страдания заради тая вяра. Готовността на сърцето често пъти е най-важното нещо, дори и животът ти да е удобен. Тук говорим за сърце. Истинският път е този, който ни показва. Сърце, което се покайва. Самоотричане, смърт за егото, следване на
на кръста на Христос. 2 Петрово 3:17 апостол Петър каза: впроче, възлюбени, като знаете това предварително, пазете се да бъдете отвлечени от заблуждението на беззаконните и да отпаднете от своята твърдост. Затова постоянно ние трябва да се фокусираме върху образът на Христос, върху личността на Христос. Истинското духовно израстване, това, което пророчеството се опитва да направи, е растеж в познанието на Христос, в Неговата добрина и благодат. Не трупане на активи. Всяко учение, което ти говори, че си по-специален, по-важен, по-готин и отхвърля служението, измиването на краката и смирението пред всемогъщия, смърди. Вече знаете на какво. Затова, за финал, нека Бог да даде на мен и на теб дух на разсъдливост. Бъди трезвен, бъди буден и най-вече бъди човек на книгата, на Божието непроменимо слово. Книгата с главно К, защото само в Исус Христос ние имаме пълнота на Божието откровение и само Неговото слово е твоята непоклатима котва, основата на която да градим целия си живот. Амин.